Здравейте, дами и господа! Съжалявам, че вчера не качих клип на Асфалт 8, но днес ще качим. Ще играем аз и един мой приятел Матио. Сега ще се представи, Здравейте на всички зрители. които ни гледат. Така, днес ще ви покажем как да играете с приятели, как да си направите стая и как да влезете в стая, но трябва да сте свързани с един и същи рутер, ако играете с приятели. Така, сега влизаме в играта. Както виждате, така ни зарежда за новите. Ето, това е главната снимка на играта. От началото е малко трудно, но като се развиете, ще ви стане по-интересно. Като трябва да почнете да събирате повече пари, например, за тази. Сега. Аз си мислех, че тази игра е някаква тъпа от началото, но когато се заиграх, стана много интересна и не мога да се спра по цял ден я играя. И аз бях така. И за да си направите лоби или да играете с приятели, влизате ето тук. Local Wi-Fi. И за да си направите, натискате Create Room. Избират това ви е какъв вид състезание, на кой малък и каква клас коли. Както виждате, има 5 класа. D, C, B, A и S клас. Да знаете, че сега Матио ще направи и аз ще ви покажа как да влезете в лоби. И чакайте, защото интернет е малко бавен. Малко по-силно, че е без. Сега правя. С какъв клас коли ще играем днес? C клас. Добре. Бих искал с S, но нищо. Няма значение. Next. Така. Влизай. И сега, за да влезете в лоби на ваш приятел, натискате Join Room и ето, както виждате, веднага ми излезе. Но за да влезете или да ви излезне по-точно, трябва да сте се свързали с един рутер. И двамата ще играем с коли Chevrolet Camaro. Както виждате, ме пуска в лобито. Съжалявам, че става толкова бавно, но така е. И сега той пуска. Ето, пак ни зарежда. Малко звук ще пусна. Не е много силен. Не е много силен. После ще го изгледаме и го качвам и си цепим. Мой ти да почнеш да снимаш. Както видите, ето и двамата сме с Камаро. Любимите ни коли. Разбира се, това е най-якото кола на света. Аха. Как ми да взех? Тези колите ме взех. Няма да ме биеш. Опа, видяхте ли го към слаб? Забих с стената. Кога мина пред мене, бе? Умри! Той ме уби, защото е слаб. Защото протата трябва да са първи и изнасят кой то му скимне. Много ме дръпна. Сега си играме така, за нищо, само да ви демонстрираме. Иначе като сме повече хора е по-интересно. Нищо, че винаги съм на първа позиция. Просто няма кой ме бие. Аз играя най-много време. Но все пак се старая, аз играя вече някакво. Ще гледам днес по-късно да кача и кариера игра. Как започвате. Ще гледам да си купя една кола и да направя клип пред вас как комплитвам буквално целия първи мап. И мисля и за втория да го направя. Винаги ги бия тях, защото моите коли просто са по-апгрейнати, тунинговани. Но само с D-клас не мога да ги бия. Там просто съм трагедия. После ще изиграме и една игра с D-клас. За което там аз съм по-добре. Може да има нецензурни думи от страна на някой. Но ще се... на мен. И от на двамата. Така че ще се опитам да ги изолирам. Your are alone. Не знам какво е това, но аз не съм излязъл от играта. Натисни Yes. Какво натисна? No. Защо ми пише? Ето, как виждате, ерор. Нещо му стана.
Това е от самия телефон, защото и той не е свикнал да губи и така съм и аз. Вижда ли телефона, че загубвам и ми изключват играта. Сега направи ти. Примерно Сега- на D-клас. Аз ще направя на D-клас, ще го пусна на Невада, защото е най-хубав и най-лесен мапа. Ще пуснем Versus. Чакайте, че ми е леко бъгнат екрана. С Lenovo A680 съм, а не ми се дават 20 ля за поправка. И на мен сега същия телефон. А и плюс това, ако ги дадеме, ще Може. чакаме около един месец, за да ни ги И не се оправят. знае дали проблема ще се... Така, сега да видим с коя кола да играем. Аз мисля, че си бях тулингол някоя. Но само така си мисля. Защото съм пълна трагедия. Ще игра с Cadillac. Малко да го тунинговаме. За базика. Чакай. И верно е. Почти всичко на втори ляво. О, още нещо ще апдейт. Не. Да ги развия по-бързо. Както виждате, имах малко пари и я апдейтнах, за да имам Малко? шанс. Но може да се излигава и да го пусна. Пусни. Защото не съм свикнал. Свикнах с Lamborghini и то, с бърза кола и Какво направо означава Versus? Да обясним. един срещу един. Играете един срещу един. Пари печелят ли се? Така с приятели като играете, не, но ако си играете на маповете, печелите. Или пък онлайн. Мисля и по-късно днес да ви покажа и онлайн. Малко съм разсеян и се извинявам за това. Не съм свикнал още да говоря и да играя едновременно. Както и аз за първи път снимаме клипи. Аз за трети. Вчера снимах, но не ни се получи много. Защото Велизар не може да играе. И е просто много голям аматьор. И защо ми излезе ерор, И не на знаем. мен. Добре, ще го направим от начало. Само да не се получи много дълъг клипа. Около 10 Правим. минути снимаме. Правим този. Айде, Това състезание. и това ще е. Ти на Versus пак ли го? Епа, на Versus. За какво? Оп, чакай бе, аз още не съм го си видял, ще кажеш, аре давай. Както каза, той е доста разсеян. Просто нямам думи. Джинкс. Матио. Ей, името ми е Матио с Ю. Не с сил. С Ю. Добре, няма значение. Мисля, че тук името ми няма значение. Да, Може важно. да го видите в надписа, когато го издухвам. Ама то пише Марти, не Матио. Мати, Ето, винаги по-добрите са отзад, както виждате. Може отново да ми върже да го издухам, защото съм да про. Не! Възляк! Сега ще забил стената. Нема. Защо ми жмикаш, бе, буклук? Опа, извинете ме. Защото... Не сте го чули. Сега ще го забия в стената. Умри, бе! Не, аз, бе! И двамата умрят. Добре, да. Ама тебе те поса по-на... не те поса Та кола не мога скори, за какво я взех? Трябваше и двамата сме с този Cadillac. Направо ще те пръсна. Нема па да ме дръпнеш. Виж, взимам го без дрифт, не те ли съм. И какво ми пуска нитро? Играем без турбо, бе, измамник. Не съм посал. Само като те бегам имаш право на турбо. Окей. Аре, ела ми тука, бе. Ма за какво ми жмикаш така, бе? Гледай го, бе. Защото не съм много бърз, не мога Не. да ме стигнеш и... Сега Сега си. си измисляш оправдания. Не ме прескачи, ще те пръсна. Пукни се. Мина под мене. Само не мини под мене. Че сега взимам турбото и те пръсвам. Пропуснах турбото. Мамка му. Извинете. Но просто не се От този сдържам. край сме... Такива. Такива сме, да, просто... Просто сме от област София, град Драгоман. Драгоман. Или или по-точно наркоман. Както виждате, може да ми върже, защото съм да про. Ти ми жмикаш. Видели какво? Аре, бе, бавняк. Така ли се прави, бе, рело? За малко ти беше. Нямаме бегат, бе. Казах ли ти нещо? Като си пред мене без турбо. Не пускай турбото, бе. Малко Ще те пръснем играем с правила. Играем, бе. Като
Ау! Какво да правих, бе? Много съм прост. Извинете ме, че така говоря, но... Сме настинали. Да. И просто няма как. Много ме... Ама... ти- Виждате ли как се прави? Абе, къде изчезна, бе, нуб? Не те виждам на... А, видяхте. И па си го началото на това. Ма ти обърна ли, бе? Знаете ли какво мисля да направя? Да обърна и да го бъда... И your... Аре, ало. Yes. О! Ева. Еми, както виждате. Не, те скапа. На слаби... Да, не те слабен. Само. Да ти още играеш, мен ми излеза. Добре, че аз се направя, може па... Да не Абе, я дай със тези класи, че не ми се занимава. Аз ще се изгледам. Абе, чакай, аз ще направим. Аз правя. Аз вече правим. И аз правим. Ето е с класи. Селект. Не бе, аре бе, аз искам да направим. Аз съм Нищо бе, аз искам да направим. Айде, добре. Ще играем на последния мап, който сигурно не го знам. С S класи. Той нокдаун на... Не знам Мирей. какво е нокдаун. На Ти си Мирей че смазан. обърнат. Я, луци. Аз не съм. Ма чакай бе, аз каква играм, ти с каква играеш бе, смешник. С кой играеш ти, бе? Аз игра с Lamborghini, ти играеш с Ferrari. И моята кола е 1512 ранг, а твоята е 1400 и някой си. Аз това не е моя кола. Тя ви я дава безплатно. Както когато играете с приятели и нямате кола от даден клас, то ви дава безплатно, но Безплатна най-слабо. игра. Но Не на най-слабата, а на една от средните. Е така, например, но и да нямате и вие кола, когато играете така онлайн с приятели, пак нещо такова ще се получава. И сега с него ще се джасваме, защото сме нубове. Както виждате, само ме Къде засича. си ти, бе? За тебе съм. Опитвам Мен се. ми показва, че си още на старта. Избега ми. Ерор. Защо? Ето, вижте ми зацепи. Защото трябва аз да направя. Нуб. О, както виждате, съм про и го взимам на дрифт. И се блъснах за малко. Опа! Излезна ли бе? Юзер Мати Петров. Аз след. Съжалявам, че не се получава, но поне първата игра се получи. Сега той ще направи. Чакай, ръка. Не разбирам на тази игра, където сега ще играем. Какъв е смисъла? Инфектът ли? О, тук ще разкъсам, ако не съм инфектът. Ама сложи роботи. Не слагай. Аре, зарежи го така. Пък ще разкъсам. Добре, каква е целта на тази игра? Еми, например, сега, ако си последен, да пуска инфектът и трябва и имаш безкрайно турбо. И за да не умреш, защото имаш 30 секунди. Като почнеш да ги блъскаш такива, къде не са инфектед, ти дава 10 секунди да не умреш. Като ги блъскаш и са от инфектед, ти дава по 5 секунди. Като вземеш червеното нитро, ти дава 2 секунди, а синьото нитро ти дава 1 секунда. И просто това е, трябва да се мъчиш, ако станеш инфектед, да ги хващаш, без да... докато не ти е свършил времето. Както той каза, че е отчаян, и аз съм отчаян, забравям да пускам играта. Чакам той да я пусне, но аз правя мапа. Това е защото... Дано и този път не излезне ерор. Дано, защото... Направо изключвам и може повече да не снимам. Не, че ще снимам, ама не и онлайн. от тук нататък сигурно двамата ще снимаме заедно. Може и някой път повече, но може в някои клипове като снимам да не говоря. Да знаете. Както виждате. Lamborghini, и отпреде. Защото имаш все пак Ферали, аз с Lamborghini, което не е апдейтвано, само всичко на трети левел. Както виждате, турбото и се харчи като бабичка на 180 години. Вече той инфектът има безкрайни нитро и трябва да се мъча да го избягвам. Само да не ме хване, защото е подкос. Добре, браво бе, мати. Сега като ставим инфектът, ще те пръсне. Какво направих, бе, ще се блъсна да се пак. Айде, инфектът съм и умрех.
Ако ме биеш, ще те пръсна. Бе, какво правим, бе? Къде изчезна ти, бе? Аре, умирай. Виждате колко много развивам Защо умря? 422, защото ти свърши времето на Infected. Когато ми свърши, значи умирам ли? Да. То? Умираш и те Това сплава е като... лошо. Защо не те хванах? Само не ще ме направим, так, нали? Не, аз те изчакам да те хванем, ама ми изтече времето. И умрех. А не, имам още малко време. Аре, ела ми, бе. Аз Нокдаун. Умрех. И сапа и от това умрех и еби. без съмни, моля. Нищо не съм казал. Не. Сам... Гледайте пак. Абе, никой не чува, бе. Говорим си шегаджийски работи. Наркомански. Айде, както виждате съм Infected и направо късам мрак. Аз сигурно сигурно ще умра. След 7, 6, 5, Ела ми тука, бе. 3. Умрях. Браво, мати. Сега му остави да те... защо умре пак? Два пъти умре. Защото умрех И преди имам да стана. 12 секунди. И ми изтича времето и трябва да напредна за тези секунди. Както виждате, се опитвам. И мисля, че успях. Но не е сигурно. И деба и бъга. И както виждате, напреднахме. Това е много добре. Сега трябва само да не ме настигне и да завършим първата обиколка. Втората, пардон, извинете. Но трудно не мога да го настигна, защото, както виждате, моята кола дига само 425. Моята Бого, твоята дива е повече от моята, бе. С турбо. Да. Както виждате, ме настига, това не е добре. Един до нас минава и ще се претрепе. И няма да ти позволя да ме подминеш, по-добре да ме направиш Infected. О, умри. Но се подмина. Сътрета не стигам до, бе. Умри, бе. Какво настигна? Пръснахте просто. Имам 32 секунди. Ще ми стигнат да завърша. Само да не умра. И както виждате, аз печеля. Не знам какво правя. И да ни се получи една от всичките 20 игри. И просто това е да си про. Няма, бием едно. И мисля това да е за този клип. Какво ще кажеш? Добре, защото имаме много да учим. Ние сме все пак ученици. Кой ще ти учи, бе, ти добре ли си? Само нубовете учат. Значи Слушай, аз съм... каквото да си запълнил час, това е. И Не, ти не, пишат така. четворки. Утре имаме клас все пак. Опа, верно, бе. Абе, нищо, какво ти пука. И може малко да поговориме. Мисля да е за това, за този клип. Сега не натисни, тук ще ми изключи. Довиждане. Дами и господа. И това от нас. До нови срещи. Точно така. Много мръзно така, като ми бъгне, бе. Аз не изключи. Да.